преподаване на български език на малки деца. Защо съм избрала тази лекция, защо искам да разбера, особено на семейството, че тепърва ще започва. Повечето програми, които ползваме за домашно образование, английски, са английски. Значи те са разработени за домашни ученици, но те са на английски, ние нямаме българска програма за домашно образование. И в случая ще споделя опита на семейства, на моето семейство включително, което е практически на обучението на нашите собствени деца на български език. По български Теодора е на 5-ти клас, по малката е сега ще започва 4-ти клас, Вики. Така че минали сме по този път всичките грешки и проблеми и бих желала просто да ви споделя един доста добър опит и не само мой личен, и на други семейства, които сме говорили през годините, за да не се налага да минавате отново през всичките неща и отново да ви бъркате, просто да може за вас да бъде по-лесно. Най-напред, обучението по български език. Началото започва от както бебето се роди. Образованието не започва от 6 години, нито от 5 години, нито от 4 години, нито от 7 години. То започва когато бебето се роди и започва когато вие започвате да му говорите. Основната, значи преди бебето да стане, преди детето да стане на възраст, където да започне активно да се обучава, вашата основна роля е да му говорите. Това създава основата, на която по-нататък то ще почне да вече да учи. Независимо къде е родено едно дете, дори мечките да го гледат горами, редки случаи има, то започва да говори езика, на който слуша около себе си. Затова няма как да го преувелича, да ви подчертая, че е изключително важно през ранните години, когато детето е с вас, да му говорите, да му пеете, да му рецитирате, да го дружкате, защото той е приемал от вас не само мляко, не само храна, не само обич, но то приема и реч. И ако речта я приема с усмивка и с любов, то става уверено и става много добро в това реч. Ако съответно е учих, затова и ако има едно дете, тук няма нито едно дете. Ако можете да погледнете мъжа ми, Николай. Когато детето е душното в баща си или в майка си, и той му отворил една книжка и му разказва нещо, Анка, това се възприема много по-лесно и по-бързо, отколкото аз съм една учителка. Тук моля вниманието ви, не се разсейвайте. Разбирате ли? Учебните ситуации, педагогическите ситуации, педагогическите необходимости на педагогическата ситуация в двата случая е коренно различна. Затова 3-годишни деца могат да бъдат учени на букви и да четат. Това не може да го направите в детската градина. Няма къде лелката или там госпожата да седне и всичките 3 деца да изтеднат лоскута и тя да ги обгърне като най-любяща майка, да им каже, хайде сега деца да ви прочета тук за гавана. Това говорите. Най-началото се постила, основата се поставя с говорене. Говорене, говорене, говорене. След това идва следващия етап. Четенето. Каквото и да учи едно дете, то минава през четене. Какъвто и учебник да погледнете, то трябва да може да получи дете. Напишете 3 имена на еди кой си, годината на това. Каквото и да направи в образованието без четене, това дете не може да учи. Затова колкото по-навреме поставите една правилна основа на четенето, вие сте свършили много голяма услуга на детето си. Около нас света е пълен с букви и с писмена реч. Научете го да чете и вие сте му отворили всичките възможности и врати. Така че сега ще говорим за въпроса за четенето. Най-напред, аз ви насърчавам да направите редовно време, където да четете на детето си. Дали ще бъде преди лягане, преди следобедния сън, дали ще бъде в някакво друго време, направете си го като семейен навик. Четенето не трябва да бъде по задължение. Сега ще имаме четене, моля всички да дойдат в скута ми. Повечето деца реагират негативно на принуда. А образованието, колкото и да е важно, не трябва да бъде единствено, защото е задължително. Четенето трябва да бъде част, така както е естествено да го милвате, да го обучнете, да го водите на парзалката. Никой дете не протестира, че го водят да играе на парзалката. Ако си го направите част от любящата грижа да каже, вада видиш тук тази буквичка, вада ти покажа този герой, то възприема това съвсем естествено. Заобградете го с книги.
Книги, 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 списания, картинки. Неки... И също много важно. Много е важно то да ви вижда, че вие четете. Ще ви разкажа една случка. В Пасмен питаме едно детенце, то бяхме купили книжка, бяха с Теодора, тогава беше малка. И сме седли да разглеждам книжката, едно дете да се въртило по нас, и тук казва, това да видиш. И питат, може ли да четеш? На колко години? На 6. Не, не мога. Защо? Ами, още не ходя на училище. А твоята майка не може, не може ли да те научи? Ами тя не е госпожа, тя не е учителка. И тогава го питах, а тя може ли да чете? И то се замисли. Значи, четене се учи чрез четене. Нека детето ви да вижда, че четете, да е обградено с книги, рано или късно, интересът му ще бъде възбуден, то ще започне само. Ако някога последния да учи нещо, никога, никога не му казвайте, това сега не е за тебе. Ще станеш някога си на 7 години и ще започнеш. Никога не му отблъсквайте интереса да му казвате, че ще дойде някакво велико време, когато някой се е преценил, че това нещо, това той трябва да го учи тогава, а сега не. Обяснявайте му. Понякога е досадно с малки деца, те задават много въпроси, но по-добре да му обяснявате, отколкото да му кажете, това сега не е за тебе, след 3 години ще го учим това. След 3 години няма да му е интересно, може да го е забравило. А децата помнят много подробно това, което са чули, когато им било интересно, имат удивителната способност да забравят това, което са слушали, което не им е било интересно. Така че възповете си. Сега, как да почваме да приучим децата да четат? Най-напред ги научаваме на буквите. Това става най-лесно и безболезнено, когато децата са малки, чрез игра. Има много пъзели, много такива книжки игри, има много компютърни програми, които детето дори не разбира, че учи. То само си натиска там и гледат му някакви картинки, шарени, глас му бее или му рецитира. Заобградено е с буквички или с магнитни дъски. То дори не разбира, че учи, но то учи. Защото след 3 месеца игра с букви, то вече знае буквите. Като му кажете, дай на буквата А и той е задава. Разбирате ли? На малки, на когато децата са малки, 3-4 годишни, 2 годишни, те учат най-лесно, когато не знаят, че учат. Почне ли да има принуда? Ела сега тук трябва да ти кажа нещо. То вече голяма част от ефективността се губи. След това трябва да обясните, това обяснявам на българските родители, трябва да обясните връзката между образа на буквата и звука на буквата. Големите хора възприемат това автоматично става. За нас е следва съвсем автоматично да кажеш БВ и следва да прочетеш Бърба и Влак. За малките деца, които са чували, че буквата, като видят буквата Б и те наричат Б, те реално я наричат с два звука Б и Е. И когато почнат да пишат, много малки деца, или когато почнат да пишат сами с печатни буквички, или когато почнат да четат, да се правят, да опитват да четат, като са мънички, те много пъти правят тази грешка. Б-А, Б-А, баба. Тоест, те не могат автоматично да схванат, че буквата Б е всъщност има звука Б, а буквата В има звука В. Вие трябва да им обясните това и начина, по който им обяснявате отново, чрез разговори и чрез игра. Има една много интересна игра, много полезна игра, особено при дълги пътувания, която е игра на думи. Редуват си и всеки казва дума, която започва с началния звук, на предход, която започва с звука, на който завършват последната думата на предишния. Влак, кораб, барабан и така нататък. Значи тази игра може да се играе от цялото семейство, децата не трябва да бъдат изключвани, ти сега не ги разбираш, дори да бъркат, по-добре да ги включи. Чрез тази игра, преди детето въобще да е стигнало до материал от първи клас, то вече е разбрал разликата между беззвучна и звучна съгласна, защото като му кажете влак, като му кажете примерно враг, като му кажете враг, то не ви казва къща, ви казва гора. Тоест, то вече знае, че това дете звучи като К, всъщност Г. И това става част от неговата обща култура. Разбирате ли, това всичко става, когато детето е малко, то все още не е ходи на училище, т.е. официално то не е учено. Но реално, чрез тези занимания, чрез неговото, като го оградите с такъв тип занимания, с книги, то получава една много добра основа по български, преди въобще да започне да влиза във върх за учене. След това звуковете се сливат, образуват срички. След това си играете да може да определи, като чува една дума, да определи коя е, какви са звуците, колко са сричките. И от този момент до етапа на четене, т.е.
една крачка и тя много късна. Когато правите всичките тези неща заедно, неуседно, в един момент, когато седнете да четете и му показвате и му четете на глас, той ще ви каже, мамо, тук пише да. Това и ще пише море. Или той ще почне. Или му четете, то следи вас. Какво ви каже? И ще прочете някаква дума самостоятелно. Това време, когато той е започнал самостоятелно да чете, от този момент го насърчавайте. Не му се карайте. Аз съм от такъв човек, дето съм перфекционист и много често греша от стъмкарането. Но това произвежда децата страх да не сбъркат. А това не ми помага. За да не се страхуват, трябва да бъдете много търпели. Но това се отплаща, защото което става с търпение, става по-бързо, отколкото което става прибързано и с нетърпение. И още един практически съвет. Когато децата точно на този етап да започнат, когато виждат написана дума, започнат да я разчитат гладко, моят съвет. Бъдете внимателни да ги научите да четат на срички, а не да четат, да произнасят цялата дума. Когато думите са малки, каквито са обикновено думите за деца на 4, на 5 и 6 години в тези книжки, разликата между двата подхода не личи. Защото не си личи дали той е прочел море в ума си или е прочел море. То се казва море. Но когато думата стане конституция, въображение, правостоящ, съществувам, ако той е свикнал да произнася думата цялата, където се произнася на всички, обикновено как изглежда десетта прочетенето на тези деца? Съществувам. Или усещате как той чете думата, но изяжда последните звукове, изяжда последните букви, защото той е свикнал да я възприема като едно цяло. За да нямате този проблем по-късно, когато вече е възприел да чете по грешен начин и след това, когато почне вече дългите и сериозните текстове, то да му е трудно да чете на глас, постарайте се, когато го учите да започва да чете, когато е на този етап, постарайте се да му казвате на срички. Ще дойде време, то ще става не да срича, да чете така основната цел. Не е идеята да каже, не, няма да четеш гладко, на срички ще четеш. Но трябва да му кажете, че думата основната е основната. Основната. А не да му кажете, ето виж нали, цялата дума и това е основната. И то да се опитва така наведнъж на изус да я възпроизведе думата. По-късно това ще му породи проблеми, които пак могат да бъдат поправени, но да ваше ви ще ви отнеме време. Следващото. Много важно. Четене на глас. България се възприема, че на гласа чете, когато децата се учат да четат и когато вече могат да четат, няма нужда да четат на глас. Те всичко се знаят, само да четат слово. Четенето на ум е важно, защото то дава едни умения. Да можеш бързо да четеш, да можеш бързо да признаеш. Четенето на глас е важно за друго. Най-напред то ви дава обратна връзка и вие можете после да поправите, да се прецените къде греши детето и да се справите, да направите промени. Но също така то дава възможност на детето емоционално и творчески да интерпретира текста. Това е много важно. Четенето на глас и вие да четете, и детето да чете, развива също умение да слушаш с концентрация. Много хора не са загубили навика да слушат. Те са свикнали всичко да идва набързо, задъхано, нямат навика, примерно, ако седнат да им четат Южени Гранде, която е първите 3 или 4 страници, са само описание на улица. Не е много интересно. Камъните, дърветата, къщите. Много хора са до такава степен интелектуално мързеливи днес, днешните хора, че като почнат да четат само до половината страница, ако не е станало нещо, те хвърлят книгата. А камо ли това да го слушат? Те заспиват още на второто изречение. Те вече губят внимание. Не го следят. Само очите им гледат говорящите на ума и на друго място. Четенето на глас е важно да се разви това. Направете си го навик. Телевизорът за друга е малко излишен урок. Вместо да имате навик при телевизора да обсъждате ежедневни неща, направете си навик да имате важни, хубави, приятни чтива, които като семейство да четете на глас. По-малките деца по това време може да дадете нещо да рисуват, да пишат, за да не пречат на останалите. Който иска може да шие, да плете, да рискува, трябва да прави нещо тихо. Но той трябва да чува. И след това стигаме към следващата стъпка. Задаване на въпроси по текста. Изключително важно. Ако само четем, но не задаваме въпроси по текста, не разговаряме по текста, четенето много бързо се забравя. Това, което е прочетено, се забравя много бързо. И освен това, задаването на въпроси по текста е едно мощно средство да се научи детето да разказва. Да се научи детето да формулира мисъл и да се научи да се изразява и то правилно.
защото постепенно, колкото повече се изразяват, колкото повече разказват, толкова по-добро ще става. Не трябва да оставаме разказването, пресъздаването, интерпретирането на текста да бъдат единствено задачи, които се изискват някакъв учебник. Ако ме разбирате правилно. Ако първият преразказ, който детето прави, е преразказа, който ме в училищната програма, това не е правилно. Представете си да ви дойдат гости и ви да ги изненадате с някакво много интересно и сложно ястие, което ще го приготвите за пръв път. Колко от вас биха се наели? Риска от провал е голям, а пък точно гостите да ви дойдат. Защо тогава трябва точно на изпита, когато е важно да се поставят оценки, независимо за какво? Защо точно тогава трябва да оставим нещата да бъдат учени? Нека да упражняваме разказването, смятането, всичките образователни дейности спокойно, без стрес, без риск, че провалът ще донесе лоша оценка. Ще дойде време за изпитване и пак оценките ни трябва да бъдат средство за наказване, по-скоро корекция, която казва какво още трябва да научим, какво сме научили добре. Това трябва да бъде фокус. След като въпросите, когато задаваме въпроси, трябва да се преценим въпросите спрямо възрастта и интелектуалното развитие на детето. Началото се започва от най-лесните. Кои са героите, как завършва историята, след това следват по-сложни, за причинно-следствени връзки. След това следват въпроси за оценка. Какво би станало ако? Как мислиш, правилно ли е поступил? Еди кой си? Докато накрая вече, когато висшия пилотаж в литературата е на риторичната степен на образованието. Затова са много важни да познаваме класическите методи, защото те са една много добра методология в обучение. Накрая вече идва формулирането на теза. Умението да правиш аргументация за, аргументация против. Дори това е упражнение по риторика. Аз съм изучавала риторика. Казва ти една тема, каза да 5 минути трябва да говориш за това нещо, да убедиш всички останали, че това е така, да 5 минути трябва да го опровергаш. Умението да извличаш аргументи, да ги вкарваш в логическа последователност, това се обучава именно по български език. Да всеки християнин, за който вярата в Божието Слово е много важно и за нас да знаем какво иска Божието Слово, е много важно нещо, ще разбере, че самото обучение, когато четем Божието Слово, ние учим литература, защото ние се учим да разбираме текст. Библията е текст. Ние четем текст, ние трябва да разберем смисъла на текста, ние трябва да можем да правим графика между това, което е споменато там и е важно, и това, което е детайл преходен. Нали? Всеки, кой колкото е по-зрял вярата, знае, че е глупаво да правиш доктрини от неща, които са, примерно, преходи, и е глупаво да пренебрегваш неща, които се срещат навсякъде, да кажеш, това е много важно. Нали, четенето на Божието Слово ни е на много добро упражнение по литература. Това трябва да правим с децата, когато четем текст. Те трябва да могат да разбират текст. Те трябва да могат да правят оценка на текст. Те трябва да могат да съпоставят текста с система от ценности. Тоест, да могат да, като прочитат, примерно, някакъв текст, да могат да кажат дали авторът има правилен мироглед за по-възрастните деца. Дали героите са постъпили правилно за по-малките деца. Един съвет от мен, ако ми позволите. Избягайте текстове, които са за магии и магиосници за деца. Причината. Много е изкусително за деца, които са хора с почти никакъв личен жизнен опит, да си мислят, че могат ей така, някакъв магически трик или някакво тайно знание, заклинание, да постигнат нещо, което другите трябва да работят години наред. Или нещо, което е за човека невъзможно. Примерно да летим на мисли. За децата това е голямо изкушение, защото те нямат жизнения опит на възрастния, за да знаят кое работи и кое не работи. Днес много хора, много издателства ни публикуват Хари Потър и всякакви такива литератури. Ако можете да спестите на децата си, това е литературна диета. Значи, Властелина на пръстените, Хрониките на Нардия също са фантастика като жанр. Но там героите, макар че да има всякакви измислени ситуации, там героите реално минават през изпитание на характера. Т.е. те са прекалено реалистични, те са по-възпитателни. Хари Потър лично аз, макар че много обичаме да четем всякакви книги, Хари Потър е персона на операта. И още нещо, сега искам да кажа нещо за писането. Понеже говорих за обучение на малки деца по четене, говорим за малки деца. Букви 2-3 години, четене 3-4-5 години. Стандартните буквари и учебни програми, които в България ги има за училищата, които ние ползваме,
по-късно. Те са направени така, че децата едновременно да почнат да четат и да пишат. Т.е. букварите, които са една методология, как детето да започне да чете, едновременно вътре в букваря е направено и как детето да може да пише. И там ги пишат и ръкописните букви. Когато говорим за малки деца, обаче, трябва да знаете, че тяхната фина моторика, тяхната координация между окото и ръката не е толкова добре развита. Да принудиш едно 4 или 5 годишно дете да пише ръкописни букви, ако на него му е трудно и не желае, не е най-доброто. Просто ние трябва да направим една промяна на методологията, когато използваме буквари от държавните училища. Защото те са направени за деца на по-голяма възраст, когато вече те са зряли за тая този тип координация и те могат едновременно да пишат и да четат. Затова моят съвет е да не започвате, ако работите с малки деца, да не започвате ръкописното писане, когато ги учите да четат. Етапите, през които минаваме, когато учим децата да пишат, обикновено започват от грубата моторика на ръката. Свързване на точки, на цифрички, оцветяване на картинки, рисунки, повтаряне на пунктирани линии. Наблюдавайте детето как се справя с тези задачи. Когато то стане добро в тях, когато видите, че вече линията на ръката му, която черта е гладка, плавна, няма, не е прекалено, не е прекалено стегнато, да става груба и нали, крива, тогава преминавайте към следващия етап. Това е хубавото на домашното образование. Никой не ви е казал, че на 3 трябва да чете, на 5 трябва да пише, на 6 трябва да прави самолетни планове. Детето каквото си е, вие си го имате, то е най-доброто. Вие се съобразявате с детето, а не детето да се съобразява с методиката на учебника. Учебникът е направен за детето. Ако този учебник не работи с детето, няма да смените детето, а учебник. И едва когато стане добро в тази груба моторика на ръката, тогава някъде почвате да го учите да пише печатните букви. И едва тогава идва ръкописните. И бъдете търпеливи. Писането е област, където трябва да сте много търпеливи и родителя, майката или бащата, който се занимава докато детето се учи, трябва да имате поглед на детето. Ако допусне грешка, трябва да може да го поправите внимателно и тактично на момента. Защото писането е част от двигателната памет. Нещата, които ние усвояваме в нашата двигателна памет, които съхраняват там, много трудно се подлагат на корекция. Както е трудно да промениш крива походка, така е трудно да смениш и крив почек. По-лесно е да бъдете по-търпеливи и повече време да отделите и по-плавен да е прехода, няма за къде да бързате, няма да ви избяга писането и четенето. Имате достатъчно живот пред себе си, детето да може да пише. По-добре е да бъдете търпеливи, вместо да бързате и след това да ви се налага да коригирате гробен почек. Казвам ви го от практиката, второто е много по-трудно, ще ви отнеме много повече време. И едно последно за и сега ще ви кажа и долу-долу как изглежда средата на едно дете, което обича да чете и което е учено да чете. Да обиколете го с книги, всякакви книги. Има една поредица на Фют за молитвко, има поредица на Фют пак за ранни такива образователни упражнения за моторика. Книжки с картинки. Много важно, пропуснах, но трябва да ви го кажа. Римувана реч. Наколко дори ви се е случвало, ако трябва да кажете думите на някакво стихотворение, да почнете да кажете това как беше. Обаче, като почнете да го пеете, го казвате цяло. Само аз ли съм те? Или ме други? Има ли други, на които ми се е случвало? Да не мога да кажа стихотворението, но като почнат да го пеят, ако е песен, и в един момент думите си идват сами в главата. Това е така, защото мелодията и ритмиката на римуваната реч, особено, защото тя е мелодична, именно защото има рима в нея, чрез песента още повече се запомня. Това е причината стихотворенията да може да се да остават в главата ни, особено ако са учени не на сила. И ще ви кажа, например, мъжът ми не е голям любител на литературата, никога не е бил като ученик, той е инженер, но той още може да рецитира стихотворението, което учил в училище, дори червените ескадрони. Аз обичам литературата и винаги съм била добре на рецитати, но
се предвиди в краткотрайната ми памет. Уча, възпроизвеждам и след това като казачето на туалетата. Кажа, че там съм много добре. Така че... не е важно детето да помни цял живот. Значи нашата памет, ако помни всичко, което трябва да учи, ние ще бъдем претоварени. Важно е обаче, когато го обучавате, да го обучавате на регулна реч. Песни, творения. Защото това са едни много хубави модели на език. Това е един изящен език. То ги запомня, свиква с тях. Когато по-късно то започне да пише собствени съчинения, то вече има в ума си много речников, голям, богат речников запас. Защото днешните деца, понеже малко четат, малко пишат и принципно малко имат добър с писаното слово, освен да го не е компютърни програми и игри, много трудно им е да пишат. И може да, ако сте забелявали съчинения от днешни деца, лично аз като човек, който обичам български, чак ми става грозно. Чак си казвам, как може такова нещо? Такавата работа и след това минал ли и пак такавата работа. Тоест, той няма речник, той не знае как да се изрази. Бърка всичко, няма, има повторение. Той не може да каже един синоним на думата, която се решило да използва. Защо се получава така? Беден речник. Богат речник става с четене, слушане на реч, поезия, песни. И това, когато се прави като част от семейните навици, а не като някаква специална образователна дейност, която сега ще си напуснем приятното време, което си прекараме с семейство и сега ще почнем да четем. Всички да дойдат тук да четем поезията. Не става. Става, когато може би и вие трябва да отделите малко време да понаучите така на самостоятелно някоя друга детска песен, стихотворение, има много интересни приятни. И в процеса на занимание с децата, естествено да им пеете, естествено да им изрекцитирате. Те това го възприемат. И това е, което исках да ви кажа. Следното изречение ще ви покажа така, как съм го написала, защото е много кратко и ясно. Говорете, четете, обсъждайте, разказвайте, рисувайте, пейте, рецитирайте за удоволствие. Това е рецептата за деца с добра езикова култура.